три. Здравейте, приятели! Днеска ще опитам да направя мама по рисунката, защото това е бял лист. Сега ще нарисувам мама. Вижте, елата и вижте моето лице, главата на майка ми. Ето е главата. И ето ме мене. Рисуваме после устните. Здравейте, хора, ето ме мене. С моята любима сестра. Майка. За това днеска решихме много по-късничко да снимаме видеото, но това видео че е много просто. Гледайте начало! Айде, гледайте го това. Ама ти трябва също да рисуваш. Трябва да си взема рисунка. Не сни стоп, мамо. Няма проблем. Ето го. Ето мамо. Има ли врага? Добре, нямаш нищо. Трябва да натискаш и пауза, като вчера стигнахме на мечките. Няма нужда на никаква пауза. Рисувах после косата, приятелите. Направих сега носа, устата и това и миглите и вежди. Но сега косата започва. Хора, чакайте малко, моля да се подръпи. Сега ще нарисувам портрета си. Може ли? Да, може. Мой, разбира се. Това се рисувам на мама роклета. Хора, вижте кой моля. Това си ми е жена. Извинявайте се, ще си избира по един моля. Това си ми. Ще рисувам хора. И вижте много обаче. Ето я. И елата по-насъм. Ето, погледнете го. Той има само един кръг. Давай нататък. За да има нещо, за да снимам, трябва да има нещо на листа. Приятели, елата насам да ми видите моята рисунка. Още малко ми остава да освета и кърчетата. Вау, колко е красиво! Браво, Естела! Хора, видите? Хора, аз знам, че вие хубаво рисувате, ама и аз също хубаво рисувам. Това просто го правим за видео. Хора, може да си харесвам. Не е хубаво. Супер, супер. Само трябва да отцветите после цветно, защото децата обичат цветните неща. Хора, от цветно малко ще бъде. Да, но малко ще направиш ефект за кардоника. Да, рисувай сега, рисувай. Хора, къде да се гледам? Нарисувай човек, хайде. Нарисувай един човек. Абонирайте се. С мускули, големи. Абонирайте се, ето тук. Като ударите чанието. Това се казва накрая. Като нарисувате вече картинката, така че на първата, може ли да се абонирате накрая. Смехвайте се на камерата, така гледайте камерата и смехвайте. Искам вода. Вода ли искаш? Ето, приятели, моята рисунка. Вижте как изглежда. Това е мама, това
това е тати, това е замъка, това е слънцето, къде държи цвете, това са птичките и знамето, това е дъгата и цветенцата на роклята на майка ми, това е сладкото птиченце и отзад има замък хубав и едно такова цветенце и е готова моята хора. Вижте сега моята рисунка, ще ви представя, мили хора. Вижте слънцето. Вижте слънцето. Мили хора. Планината. Ето тук. Замъкът. И нарисуваме. И парашута. Тигърът. Месото. И тази цялата зелена. И светята. Харесва това видео, не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Чао!